Ето за тази ганьовщина говоря. А у нас, 2 дни след откриването на новите метростанции в София, една от тях вече щети за хиляди евро. Точно това имам предвид. Когато в България има нещо ново, обществото трябва да го приеме. Счупена е стъклената козирка при станция Генерал Владимир Вазов, а няколко панела са за подмяна. И как го приема? Когато почне да чупи вандалщина. За това говорех в предишния клип за новите влакове, че изобщо не ми харесват. Няма графити, няма счупени стъкла, вътре мериши на ново. Това на нищо не прилича. Ето, примерно, новата метростанция Владимир Вазов, ден втори след откриването, вече е счупена. Примерно, преди няколко години пуснаха електрически тротинетки под наем. Какво беше първото нещо, за да го приеме обществото? Видяхме как бяха хвърлени по пътища, в реки, насякъде подхвърлени. Така се приема. Дори колите с парк, дето са в София под наем, те са тотал щета. Много са зле. Изпочупени, изподрани. Това е приема на обществото на иновациите в нашата държава. Не може така нещо да седи много дълго време.